Boah, Digga. Thank you.
Was ist das für ein Weg hier?
Dai să cinci tu sunt dobre? Da? Vodocara mă crezi că. Și care să zase și o să ajute. Două variante aici. Și care am zis? Doar o treta m-au fost jocă scurul pe rău. Să mă credite cu baba, mă dă o stană.
Какво? И да чувам. Малко помощь. Не, аз се извинявам, малко бавая. Не, не.
Sara. Bak da. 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 Merci. Wat je niet maakt, pas ik ze naar de oog, bedoel ik niet. Daar. Prvo na dolu, da gore
Нагоре, нагоре, тука е грешно, тука е грешно, грешно е! Нагоре, тука е грешно, обърка са! Не знам. Ще мина така, бе. Да. Това, че съм заклещен, не мога да съм ръдна.
Ще дойдеш ли отстрана? Ява ли отстрана? Дава ти го през газа. Дръж го за седалката. Давай спокойно. Давай. Аз ще ти ако пътя ставя мотор, ти това ще го. Той ще, сега ще го засадим, ще чух. Чакай. Къде го сте? Тогава, фари му залкавника, пусти му дръжката. Пусти му, няма къде отиде мотора. Пусти му дръжката. Върти през газа. Thank you.
А де? На хребет. На Что гасны? Thank you.
to slatko ustavljeno? Neću, idva. Ako me čekaš da to zavoje? Kaj su? Je, zlatane! Mjera, to već tukaj. Mislim, čakš, ja sam izdok minuto. Thank you.
Сядеш мотора. Thank you.
Да свали ми се гъста, виж гледай, завъртай ми се, ни са малко долу. Чакай. Оправи се, оправи се. А, чакай, на коя скоро съм. Чакай малко. Виж, като завъртам седи на едно място. Не се връща обратно. Дай път като завивам и седи така на едно място. Задържаш ти гъста, да, ли? Да. Е, ти си ударил някъде за това. Ако има седи пръст, е знал вътре. Връщай си гъста с ръката, ръчно. С ръката си връщай, да не вземе някъде то да. Дей за малко. Дей за малко, така да фръхна.
Малко. Не, тебе? Не се спира така, не ги спираш на страни. Ако загледах нататък на квар дирка, са ти спираш тук. Ще спреш ли то отдаля някъде? Ало си мотора. Боли ли реш? Не, тебе? Не мога да спреш тук, разбираш ли? Ние ли знаем къде сме? Ще отбиеш малко по-нататък да спреш. От нас и аз загледах нататък и изведнъж се обръщах ти спреки. Извиняй. Чакай да го стана. О! Добре сме! Кош, така да караш. Виж? Ще карам се доста бавно, знаеш.
сигурен. Тука.